Бягайте, бягайте! О, скаме, колко може да се разтъпча. И сега не са тичали тия дивана. Фрейзо се предава! Всеки заровил мъсо на снега. А на това наши опашка. Опашката не стига просто. Той я върти като вертолет. И какво си намери, бе? Ябълката си намери. Ох, милата. Тук преша!